здрасти, баце. И аз съм Гацо Бацов, лево крилце Обацова мала. Последния сезон, лани, играх от Челси, бац, а? Кой гай? Абе, голем зор, докато подпише с Челси, бе. Мали, жената нали е шашала по цялата глава, като се запъна, братко. Мали, ще мана да я прибия, беше юзда една песница на та. Седи хода на вилата, кани Абрамович да си вземе от зеето, а то кисело и такова юти, ти казва се, юти, бега, кани го си вземе от зеето и му мрънки некъде. Мрънки му вика, никъде няма да мръда Гацко този сезон. Има да бие втора плоча на къщата у мамини. Освен това на 24 май изпращаме битюрент, а най-важното кравата с сатели. Никъде няма да се излача, тук ще стои. Абе, къвето път това впусти моя късмет, бе. Я 2 пъти се жена и 2 пъти не ми върви. Какво направя? Първата жена избега с тренера, втората още е при мене. Това нема мръдане, дига. Бе, нема мръдане, бе. Само се караме и се крънкеме, още от сватбата. Бе, много държеше и тя да бъде на сватбената снимка. Как кажете? Опа, толкова, бе. Айде, нема нищо, айде, нема нищо. Оправиме се, некак си в Англия, Жик-так, Да, у Англия, аз съм си, вънка нек си вали, аз съм си добре, Той там да вали, аз съм на сужина, бац. Мали, първия матч играем срещу Ливърпул на... Срещу кого? Срещу Ливърпул на Анфилд, стадион ли е, там игрище ли е, не го знам. Демек, нали на гостки сме, гости има ти казвам 65 000 души са дошли да гледат Гацо Бацов. Жик-так, какво викаш нищо? Добре, ама, я като в самолета проиграх целият екип на карти, какво направя? Мали, цел матчин ги играх с костюми въртовръзка. Нема се излага, мика ми си ще. Ма я ги скрих топката, бат. Мали, я ода по терена като шугаво шиле в люцерна. И се фърлям като свиня на дробен леп. Нема се излагам. А в 35-та минута с задна ножица и ги разнесох страничния стол. На осветлението. Мали, пълен мрак, баце, темница! Оди намери Джибрил Сисе. Джибрил ли? Иди го намери. Джибрил Сисе. Бе, Джибрил ли, пращина ли, я това го не знам. Они е стърните джуките, църния джуки. Джибрил Сисе. Джибрил ли, пращина ли? Джибрил Сисе. Сисе, да. Значи цело второ полувреме съм му разказал вицове, за да видя къде е, бе. А той голем пущиняк. Значи след една седмица играем кръваво дерби. Челси, Манчестър, Юнайтед. Абе, тия са големи пущиняци от Юнайтед. Това са пяници. Да бега, бе. Тия навързано куче леп не мога. В 88-та минута ония тумбък. Как му беше името на това, бе? Уейн Руни ли? Уейн Руни. Мики Руни, не го знам. Уейн Руни, бе. Уейн Руни ли? Цуни Гуни ли? Уейн Руни. Бе, няма значение. Пяница и той е пяница. Значи като се излизга по диагонала, гачи ли виде маки си онаш да баландери. Мали! Значи я като го стигнах и като му ударих един бот. И поразбързах бръзда малко. А ония падна на врата си и не мръзна повече. Пристигна 2 линейки, пожарната една катафалка, бац. Стига, бе. Бе, какво прикажеш ти, бе? Бе, бега, бе. Спущи се съдята, записа ми номера, вдигна червен картон и вика. Директен червен картон и 2 години условно. Мани! То ме върнал първи клас. И на мене като ми падна пертето, като му юснах една глава. На кого, бе? На ония съдята. На съдята. Като му юснах една глава, викам, какво свириш ти, бе, тумбък такъв? Какво свириш? Къде виде това фал, бе? Кюмбе, нема кръв, нема фал. Я така играем, бе. Щом нема кръв, значи нема фал. Ма ти казвам, я обичам яко клане. После ми забрани да им ги игра на острова. Въобще ми забрания. Ма въобще я много се разочаровах от Висшата лига, баци. Това не става нищо. Пълно се симуланти и топани.
Ма я поне не съм капо. От Англия ги донесох на жената пемза за пети, И на тъщата донесох пемза с жули по лицето. Стига свиркахте, бе. А пара детето дадох сапуна и хавлията от хотела да си играе. Абе, бега мани, бе. Бега мани, бе. Това неблагодарна работа, бе. Ще им игра на Челси. Аре, делегация, чао, довиждане, към нощ, приятни за нища. Аре, бега от тука. Добре, че на Гергьовден отворя трансферния прозорец, отидох на проби в Барселона. Що бе? Що па да не ида, отиде па ида, Срамна работа нема. Ще ни да играят финал за някаква купа. Па що да не му услужи, Налунзих бутонките, турих шушлика и тръгнах. Его къде? Къде? Ние сме земно кълбо като една човешка длан. Догоня. Слазам от рейса. Така, слазам от рейса. Ма голема звезда ви кам. Така де. Камери, микрофони, фотоапарати и Сашо Диков. Абе не бе, тия бея дошли да им ги снимат първата тренировка. Май гледам едно мургово момче, свирнахме тук и викам, ей! Чуеш какво ти казвам, бе? Яла тук ми пази шансунга, че ми се води, че ще ти юсна една песница. Яла тук. А он я вика, не ма. Леле, като ми тръкна тук, че гера така. Що не можеш, бе? Ти нещо не отвори ли ми се правиш, бе, Не вика, аз съм треньора. Направо се преклъцах. Се обадиш на чешат и вез комици, да дай. Значи, тък му почнах да им разгрявам, там и пристига Роналдиньо. И я па не знам, какво ми го фала па то Роналдиньо. Какво го фала? Толкова му разме на обувките, не мога да ги обуя. Бе, западняк разглезен. Аре, бе го от тука. От мен да знаете, той е много смотан. Я нали играх с него. Я го бих 11 на 3 на табла. А има ми виси с 150 лева на сварка. То ако играе при нас в окръжната, гол и бо ще си оди, да знаеш. И ще има вика, мамо, татко, рот ли ми? Бе, бега, бе, това нема знае на кой свет е, бе. Западняк разлезен. Да ги подпише договор, нищо аз съм лоялен. Те го е. Те го е, бац. Аз малко съм го подзапасил. Те го е. Договор между Гацо Бацов в Тумбака за по-кратко легендата и футболния клуб Барселона за по-кратко Барселоната. За периода, слушайте внимателно са, защото нема повтарям. За периода, в който легендата е футболист на Барселоната, той се задължава. Първо, никакво пиене. Второ, никакво пушене. И трето, никакво водене по жени. Абе, тия ми взема най-обо. Па така, аз за какво живе? Па я ми викам, ей, ще ви юзна една песница. Нещо станала някаква грешка, да знаете. Че аз имам 18 години. Фърлих химикалката и не подписах. Аре бе, ще ми игра я на Барселоната. И често ви кажа, колко повече играем в Европата, толкова повече си харесвам нашия футбол. Да знаете!